при покупката на една паста ние веднага взимаме картонена опаковка и я хвърляме. Да. Това е абсолютно ненужно. Нали? Тя е само за маркетинг цел. Нашите опаковки се казват naked, т.е. те са без този картон. Струва ми се много интересно името на бранда. Как избра да се казва Lali Lab? Какво означава? Ами, в принцип, ние го произнасяме Lali. Идеята е, че има L, апостроф и Али. Идва от името на моята дъщеря, която е Лазарова Алина. И това е реално съкръщение. Какво мисли семейството ти за това, че се отказа от тази сигурната работа от 8 до 5 и започна нещо толкова различно? Ами, беше доста труден период. Някакси живота така обстоятелства се стекоха, че станаха промени в компанията, в която работих, екипа, с който работих, и в един момент не се чувствах принадлежен там. И реших, че или трябва да намеря друга компания, в която да работя, или да създам нещо. А имах потребност да създавам по моя начин, да бъда участник и полезен в света и да остава следа. Даже към този момент очаквахме първото си дете и тогава назря още повече този момент. Гост в кадър. Да. Голям съдър, небрежен. И в общи линии това засили чувството за да оставя следа след себе си. Нещо, което да не съм живял на празно. Корпоративния свят го възприемах като малко такъв изкуствен, нагласен, студен, без връзка, както си говорихме. И реших, че е по-добре да създам своя среда, своя малка общност, която да е. А как става този преход? Първо идва идеята за създаването на бранд или първо решаваш да напуснеш? Как по принцип се случват нещата в предприемачеството според теб? Кой е правилният вариант? При всеки индивидуално, смятам, че всеки има неговия път. Може би за едни има идея, която много ги води, при други просто искат да махнат едното и усещат, че трябва да правят нещо друго, но не знаят още какво. А при всеки смятам, че е индивидуално и човек трябва да слуша вътре какво усеща. Ако има идея, в която вярва, независимо от всички обстоятелства, или това, че някой друг е направил нещо подобно, или че съществуват много такива компании, много често хората така реагират и се отказват. Единственият начин да загубиш е сам да се откажеш. Ако усещаш, че нещо другите го правят, но ти искаш да направиш нещо по различен начин, и особено ако има потребност в обществото, т.е. примерно има проблем, с който ние като хора се сблъскваме, и ако няма решение, значи това решение е потребно. Тогава твоето занимание има някакъв смисъл. Реално, един от проблемите, основните, който е в козметиката, е този хаотичен избор на продукти, липсата на информация. И това е нещо, което ние наричаме козметика по мярка. Козметика по мярка е, когато отивам в магазин, няма да споменавам марки, но има примерно големи вериги магазини. В Вие, например, има един 7-етажен. Губиш 2 дни, ходиш, гледаш, купуваш си някакви неща, но те са стандартно подготвени, не са за теб. И ти си може би дал дори повече пари, но не си взел точно това, което на теб ти е добре. Ти е удобно и за цената, която плащаш. А когато отидеш на шивач, той прави ризата, примерно, по теб, сакото по теб. Точно по твоите мерки и за твоя комфорт. Избира това, което ти е нужно. Ти говориш с него и той ти препоръчва каква материя. Той е спец в това. Ти само казваш какви нужди имаш. Ние правим същото. Нашия холистичен каталог е многослоен, по корейски модел, на принципа на наслагване, но е много трудно от 77 продукта да избереш кои са точните твоите, да ги подредиш в правилната последователност, да знаеш как да ги използваш, за да не се получава прекалено наслагване на повече съставки, защото това води до чувствителност също, т.е. може да предизвика чувствителност. И затова ние сме разработили един
алгоритъм, който е онлайн базиран, представлява въпросник, персонална диагностика на скалата ти на чувствителност, който е първи определящ фактор. След това определяме типа кожа и нуждите към този момент. Защото кожата ни се мини, е много важно да бъде към този момент. И реално изготвя автоматично програма в тези три стъпки и получаваш готово решение в рамките на 30 секунди. Вместо да отидеш в аптека, в магазин, да се консултираш с продавачи, които имат субективен поглед, имат непълния капацитет като информация. Всеки, примерно търговец, той има хиляди продукти в магазина, не може да ги познава всички, плюс той не ги е формулирал, не знае дълбочина, пропорциите в съставките. Затова това е едно страхотно решение, което разбрахме, че е нужно, точно защото наблюдавах близки, моята жена, аз когато съм избирал нещо. И за мен всичко трябва да е индивидуално и с лично отношение. Тогава то ти е максимално точното, максимално нужното. И от една страна това се отразява и на екологията. Ако ние избираме хаотично постоянно продукти, които не ни удовлетворяват, това води до свръхконсумация. Свръхконсумацията е свръхпроизводство, свръхзамърсяване. А каква е разликата между тях? Защото аз като един обикновен потребител не съм много наясно. Имате много неща, различни неща. Да. Основно имаме три серии, като две са основните. Едната е емулгирани продукти. Това е смесена водна и маслена фаза, така наречената бяла козметика. Ние сме направили модерната натурална бяла козметика. Това е серия Pipi Dermo. А другата ни серия се казва Pipi Fresh. Това са автентичните рецепти още от времената на Клеопатра и Нефертити, събрани с билковите екстракти и рецепти и стила от миналото на нашите земи, комбинирани в по-минималистичен и автентичен ритуал. А третата серия, тя е за специализирани продукти, селективна козметика за много леки формули за конкретен проблем. Това е временни продукти, които, примерно, ако имаш дехидратиране или акне, кожа, използваш временно, докато решиш този проблем и балансираш състоянието на кожата си. А PP, което стои, е абревиатура от Pollution and Prevention, което значи, че козметиката е превенция, това е дългосрочна грижа за себе си, а Pollution е свързано точно този проблем с замърсяванията, който има, и това е наша една основна концепция. Нали? Нарекли сме PP Concept като това да помогнем на себе си, да помогнем на земята и по този начин всички печелим. Печели земята, печелим и ние. А как решавате проблема с опаковките, защото те също са един така значителен замърсител? Да, ако не бъркам, в козметичната индустрия за една година се произвеждат общо всякакви опаковки, 120 милиарда опаковки. Нашето решение, което много мислихме, защото използваме рециклируеми и отходни, отпадни тип Zero Waste, използваме ни дървени панделки, които са за уплътняване на кутиите, и те са от производство на дървени къщи, технология за дървени трупи, дървени екологични къщи. Това е абсолютно отпаден продукт, т.е. не е инвестирано в него. А за стъклените опаковки, като най-доброто решение, защото за производство на стъклени опаковки отиват повече ресурс, отколкото за рециклируеми пластмасови. Но пластмасовата, независимо дали от сега има растителна пластмаса, крайният продукт става пластмас, независимо дали е петрол, и всичко това отива в океаните. А стъклената опаковка е подходяща за многократно използване. И ние сме създали една система, която стимулира клиентите ни да съберат 5 опаковки, да ги запазят в първоначалния им вид, съхранени без счупвания. Изпращат ги към нас за наша сметка, получават отстъпка 5% и ние махаме пластмасовия накрайник, почистваме го и го придвижваме до рециклиране, което не винаги е сигурно, когато го изхвърлиш в контейнер. А стъклената опаковка почистваме с препарати, които са абсолютно безвредни, дори може да бъде изхвърлено в земята, като отпадъчен продукт. И стъклените опаковки се използват отново. Тоест, нашата система се казва G-Reusable и 3R, Reuse, Reduce, Recycle и Refuse, т.е. намали когато или откажи да използването на нещо.
реално обхваща този цялостен цикъл и дори при нашите опаковки нямат тази излишна картонена опаковка, която повечето козметични имат, както при покупката на една паста ние веднага взимаме картонената опаковка и я хвърляме. Да. Това е абсолютно ненужно, нали? Тя е само за маркетинг цел. Нашите опаковки се казват naked, т.е. те са без този картон и когато ги изпратят, те имат поне 3 пъти цикъл, абсолютно реалистично е при, нали, така отговорно използване от страна на клиентите. Но това е програма, която ние стимулираме и която реално дава страхотни резултати. Три пъти, това значи, че от 120 милиарда опаковки, ако всичките го направят, при една опаковка се спестява 340 мл. Вода по 120 милиарда, т.е. ако всеки го прави като цяло в индустрията, би с малки крачки към големи резултати, така казваме ние. Аз много ти благодаря. Благодаря ти на първо място, че ни доведе тук. Прекрасно място. И на второ, благодаря ти за това, че ни разкри малко повече от кухнята на компанията и за това как можем да бъдем по-устойчиви при използването на козметика. Така малко по-внимателно да четем етикетите. И аз благодаря. Това е наистина едно много важно и интимно място за мен. Много от проблемите и емоционалните си трудности съм дори по време на създаването и изграждането на бранда съм. Тук съм намерил решения и в общи линии нашата концепция за осъзнат избор, затова стараем да предоставяме информация, за да могат хората като част от различни компании, защото аз вярвам, че компаниите са тези, които могат да направят промяна, защото те имат екипите, имат ресурса, а потребителя крайния, който дава своя 1 лев за определена компания, той избира и той е главният, който дарява финансови ресурс и реално промяната тръгва от него. Тоест много е важно да избираме компании, които са социално ангажирани и отговорни и същевременно имаме ползи и ние самите като потребители и правим едно голямо добро дело. Хубав финал. Благодаря.